И какво става, хора? Аз съм Стоян. И какво се случи в последно време? Защо няма клипове? Ами, аз направо ще започна, защото се бавя. Ами, хора, накратко, си счупих стария телефон. Поискаха ми цели 200 лева дисплей. Аз се стоня да платя толкова пари. След това си питах за стария телефон, който играх в Майнкрафт, дето сега. И само се разля, оправих го и ще завърнем поредицата на Майнкрафт. Хора, спокойно, вие си мисли, че аз съм влизал в Майнкрафт, как съм си взял телефон, нали? Еми, некратко вече ползвам телефон от 2-3 дена и съм слушано доволен от него, защото всичко ми е тук, всичко е запазено. Майнкрафт сутовете и да. Като цяло нищо не съм правил по къщата, буквално всичко е съм оставил така. Не си спомням нещо съм правил. Това не знам какво е. И да, като цяло сега може да видите това там, къде съм правил нали, тъмнелите, но да. Какво стана? И сонзи телефон също няма да може да го управа, защото много пари ще ми поискат за него, хора. Много, много пари. Ми искат цели 200 лева, затова само 110 лева, което беше оферта. Вау, смисъл. Мисъл, малко пари ми поискаха за него. Предполагах, че са много повече. Но да, хора. Сега ще свърнем Майнкрафт, след това ще завърнем първата хаоса и поразсъжалявам за унази, която вече няма да мога да играм, въпреки че започваме нова къща, но за съжаление трябва да го прием това. И сега ще трябва да изкопаем, за да си довършим къща, смисъл, защото буквално съм си ползвал телефона от цели 9 месеца. Да, направо това си е ад, хора, смисъл, вие знаете ли колко ми липсваше моят телефон? Аз направо бях откачил. Аз направо съм... Опа! Съм метна. Защупя прозорец, защото... Тогава беше ма страх от паяците. Пък няма смисъл да го таковам, нали? Сега да го щупя направо, живота ми отида на кино. Направо ще го щупя, за да може да сложа една врата, като ще изработи след малко. Вече се стъмва, което не е никак добре. И в момента ще се прибера. Ще затворя това тук. Ще се качвам нагоре, за да затворя това. Ето така. Защото чудовищата не стигат, а пък не трябва да ме издадат след в този случай. И ще се видим на сутринта. Ами, хора, наспах се и сега ще отидем за материал. Нали? Сега малко ме е страх за някакво чудовище, но... Литерали, те си ходили там, литерали. Опа, и няма вече светлина, което не е никак добре. Сега ще трябва да изгледам отдолу, защото там е много тъмно. Сега, ако ми скочи някой пак, аз ще му еба семейството. Аз ще му еба фамилията, хора. Оу, ние сме и гладни. Ай, копеле. Се усеха тиш, кънят си, бе. Косле, ай! Вижте го е, вижте го е. Ома гляжа, бе, да им дойра с 300 да те набия. Сега просто слагам един дърт. И... Потиме за материал, защото не си не. Понеже, преди време, когато играх играта, Fresh Force и Lego FMBG на времето тогава
Ми каза се отида в пещера за желязо. Ще го направим в следващия епизод, защото в момента искам да събера храна и така. И да и материали, смисъл, защото трябва да има. Ето едно дърво. Като цяло завършвам си с поредицата. Много ме радва, че си завърнах поредица, защото беше тази неразвита поредица в канала. След на второ място беше Housekeeper, на трето място беше влоговете и да. Естествено, влоговете си продължават буквално същите, които до сега сме снимали, просто погледте къща ми на какво прилича, хора. Ще оправим в следващия епизод. Ще оправим, защото наистина не прилича нещо. Защото в момента прилича на... Ужас. Сега ми мисля да намеря ядене, защото наистина съм гладен. Въпреки, че имам карава, въпреки, че има много карави, о, има прасе. Гошко. Сега ще ги убием тия... Сега ще убием прасето и кравата. А, от кой ще каняк. И, да, друго да кажа, хора, понеже... Ето, кокошки. Понеже стария ми телефон, имах Майнкрафт, изтрих се и се опитах после пак да изфаля. Пас много път се опитах да изфаля. И не стана, хора, разбирате ли смисъл? Не можах някакси. Имам сейф на къща и че не се представям, ако се изгубане, нали? И покълно Майнкрафта мога да сваля. Ви разбирате ли? Отвери ти е най-гибен, защото има малко и не, нали, някакси хубаво. И литерали вие разбирате ли? Аз литерали вие разбирате ли, че аз не мога да си инсталирам Майнкрафт? Мисълта е много шидно така. Ела пиленце. Ела притат. Готов си. И смисъл аз тогава така бях се ядосал, че е направо и сега имам нали, възможността да използвам Майнкрафт и да играя. Защото на стария телефон нямаше как да играя. Вие разбирате ли? Колко беше гадно. Сега бата се изкара за някакъв голям паркур из Майнкрафт. Гле, какво става? Копеле. И аз не мога да човек да игра. Но с времето и като цяло изчаках. Чаках 9 месеца за да мога да игра Майнкрафт. Естествено, в принцип аз мога да се пра за 9 месеца пари за нов дисплей. Но не исках, защото като цяло имах други планове за тогава. Вие знаете, че аз мисля с по-напред в времето. Но и това беше работа. Ами хора, аз направо ще ям, защото съм гладен. Ще изкопа, за да се мина от тайния вход. То е, де-факто, аварийния. Опа, нещо ме наяде. Или... Просто ми си... Хора? Кво стана, бе? Хора, аз ако умра, тогава съм дед, че към да дам си имам сейф, защото... аз съм много прозве, брат. Аз съм много прозве, човек. Аз съм бахти малумника. Аз мога да се кача от тук, бе. Опа. Аз съм имал и дървета и... Овца. Овца, не съм виждал овца от много години. Къде се взета овца, човек? Майко! Травестит мръсен. И сега отиваме към тайния вход. Който е... Тук някъде беше, бе. Ето го. Найс, ето го. Хора. И вече ми отива и това. Ще си направя много. Ей, чупи. Кърти. Абе, не па мога изкърта, но смежи изработки, брите. Та хора, мисля да
Аз малко да приключваме с епизода, защото смисъл... За какво толкова много да снима, човек? Смисъл... Няма за какво толкова се снима. А, тук има въглища, ле. Тук имаше някъде въглища, копеле. Тук имаше въглища, ле, копеле. Аре си да си го сготвим. Аре да си го сготвим. Ау, аз ударих джакпота, хора. Ударих джакпота. Уху! Това са бая въглища. Ще ми стигнат. О, хора. Надявам се, че отново ще ви кейф поредицата. Като цяло, вие преди си кейфите, но сега е различно, защото минаха бая време и повече от зрителите, които играех, които ме гледаха поредицата вече, не са част от канала, вече не са в канала, не лайкват, не гледат. Аз съм на някакво друго място. Което и аз не знам къде е. Ами хора, понеже реших да си направя една врата. Аз имам добре, аз имам резерва, супер. И да си я сложа долу. Така. Фуст. Хора, отивам веднага да ги прибирам килце, защото ми трябва за килим. Елате при подкасто, Янчо. Ела, пиленце, ела. Ела при подкасто. Няма да яде вече. Още две. Майко ми. Ще ме реши ти ще ме реши. Мри, бе, живот мръсно. Ма гляжа, шишканя. Ля, как гърна бойлер. Я отка. Ела, пиленце, ела. От тук ще се правят тъмнели, естествено. Ето така. Готово. И сега, понеже сме адски гладни, ще си опечем пържолки. Така да. Сега, входящ материал. А, не, гориво. Прочитам да изпеча свинските котлети. Сега, хора, ще изчакаме. Нали си на много тесно тук, но не ще го оправим, защото някакси кадно е. Как ще се готови свинските котлети. И в момента ще оставим печката да се гори и ние трябва да ядем. Колко е вкусно. Наядохме се. Ами хора, мисля тук да е епизод, защото вече... направихме горе-долу за завършване така. Направихме добри неща. Не мисля друго да правя, защото ако правя друго... То няма и какво друго, хора. Смисъл, това е завръщането. Поне да знаете, че аз вече ще снимам. И да, като цяло може да се абонирате за канала, да ставите един палец, да коментирате това видео, ако ви е харесало. И да, защото така помагате на мен и на канала. Ще се радвам, ако... Оф, още се радвате, ама аз трябва спя. Ще се радвам, ако се абонирате и да. Защото така помагате на мен и на моя канал. Очаквайте скоро влогове. Очаквайте скоро други клипове на House Flipper, например. Защото... И аз не знам. Хора, и аз не знам, честно да ви кажа. Да го скоме. Защото аз съм намислил нещо друго. Нещо много интересно. Което на вас ще ви хареса. Може и на мен, докато го правя. Но да, промени в къщата няма за сега, просто ядохме, събрахме с малко материал, сложихме врата и като цяло, не знам, аз къща е тъмнела, но ще отново на къщата, но да, нещо такова, но да.
Благодаря за пореден път, бяхте с мен и до нови срещи. Чао!